Здравейте, ние сме Fireter, театъра на огъня и сенките и днеска сме част от един проект на Бира Грош. Прекрасен проект, наистина хубав, за едно блок парти. На едно място ще имаме музика, танци, перформанси, всичко заедно, което е прекрасно. Наистина браво на Бирата Грош. Значи ние сме един цирк, който съчетава в себе си огън, кокили, костюми, интересни, визия, сенки и всичко това сме го облекли с едни прекрасни актьори и артисти, които вие ще видите тази вечер. I'm just a liberation scribe writing these